Продължаваме, дами и господа, с следващата тема в днешното предаване. От вчера във Варна започна първата по рода си Международна педиатрична научно-практическа конференция на тема "Заедно за децата на България", чието официално откриване ще бъде на днешния ден. На нея ще бъдат разгледани проблеми, които са свързани с рационалното лечение на деца и избора на персонален подход в педиатрията. Също избора на точния лекарствен продукт за конкретния пациент. Повече за проблемите в комуникацията между родител, лекар, фармацевт и пациент и по-широко използване на екстемпорално приготвени лекарствени форми за педиатричната практика ще разговаряме в следващите минути от предаването с един от най-изтъкнатите специалисти в сферата на педиатричната практика в Европа. Тук в студиото е германецът професор Йорг Брайткройц от университета в Дюселдорф и президент на Международната асоциация за фармацевтични технологии АПВ. А за превода ще ни помага госпожа Нина Мартинова. Те са вече в нашето студио. Добро утро! Проблема с рационалното лечение на децата от години се явява като една наболяла тема у нас. Съществува ли обаче подобен проблем в Германия и останалата част от Европа? Yeah, actually, there's the same problem all over Europe. So we have a huge lack of medicines for children in Germany, but also in many other countries. There are national particularities saying that, for example, in the UK, there is a better available amount of medicine because they have a special legislation on this. But in general, we have the same issue all over Europe, and this has been recognized by the European Union. Да, разбира се, такъв проблем съществува в Германия, а и в цяла Европа. Липса на лекарства, предназначени за децата. Естествено, има специфика, характерна за различните държави. Например, в Великобритания ситуацията е по-добра, но в Германия ние също имаме такива проблеми. The European Union has installed some legislation and some new rules for preparing medicine. And this helps a lot for new active substances, for new drug substances, but not for the old ones. Европейският съюз въведе някои наредби и регламенти, които покриват обаче, за съжаление, новите лекарства и новите лекарствени форми, а не съществуващите вече такива. Therefore, in the near future, we will still need extemporaneous formulations, as we say. These are compounded medicines, which are compounded in pharmacy shops or community pharmacies. Затова в бъдеще ние все още ще имаме нужда от изготвянето на така наречените екстемпорални състави, които всъщност са съставени лекарства непосредствено преди тяхната употреба. А какви са съвременните тенденции, да кажем, и рационални подходи за подобряване на терапията в детската възраст, които са прилагани в Европейския съюз? Yeah, there's the first column where new medicines are approved and also discussed before the approval by a pediatric committee. Първото всъщност, новото, се отнася за новите лекарства, които преди да бъдат одобрени, трябва да преминат одобрение по отношение на приложението им в педиатричната практика. Yes, and for the old substances, there's another program where pharmaceutical industry has been stimulated to conduct clinical studies in children, but this is not quite successful so far. По отношение на вече съществуващите лекарствени форми, има друга програма, която цели да стимулира фармацевтичните компании да правят клинични изпитвания, но това за сега не е особено успешно. Можем ли да кажем къде е мястото на персонализираната рецептура, която е изготвена индивидуално за конкретно болно дете или за възрастен пациент? Yes. Especially in children, it is very important that the medication is personalized because особено за децата е много важно лекарството да бъде персонализирано.
Yeah, children grow up, they increase in size, in organ functions, and that means that you have to adapt the dose all the time. Децата растат, тяхната физиология се променя непрекъснато във времето и поради тази причина дозата трябва да се адаптира спрямо тези промени. And there are other special issues with children. Children often have a different metabolization of drug substances. И нещо, което е много специфично при децата, те доста често имат различен метаболизъм по отношение на лекарствата. Children often refuse medicine because of the taste, because if the medicine is bitter, they don't take it, and adults do take it. Много често децата отказват да приемат лекарства поради вкуса. Много често лекарствата са горчиви, затова те отказват да ги пият. So in many cases we cannot simply use the adult medicine. Поради тази причина в много от случаите ние няма как да използваме лекарствата, които са предназначени за възрастните. Or just cut the tablets or crush the tablets. Просто да щупим таблетка на две или да я разтрушим. So we have to really prepare special medicines for children. Точно заради това трябва наистина да изготвяме лекарства, които са специално предназначени за децата. Да. Кои са най-често изписваните и приготвени, така да кажем, екстемпорално фармацевтични форми в Германия? Yeah. In Germany, the most prepared extemporaneous formulations are typically for blood pressure, like, for example, spironolactone, which is a diuretic drug. Най-често предписваните препарати в Германия са за кръвно налягане, като едно лекарство, което е вид диуретик и се предписва доста често. Or for heart failure, for example, enalapril is a very demanding drug there. Също така за сърдечни проблеми еланаприл е едно от често изписваните лекарства. And then we have some special indications like inborn metabolic errors in children. Също така, когато имаме вродени метаболични заболявания при децата, where no medication is there at all, not even for adults. Нямаме никакви лекарства, дори такива не съществуват и за възрастни. Да. Интересно е да чуем сега и мнението на професор Брайткройц. Според него достатъчно добре подготвени ли са фармацевтите им за ролята им на консултант, на лекаря и на пациента и къде вижда тяхната роля в комплексната грижа за болните деца? I think the pharmacist has a central role in this communication to either physicians and children and patients and also the parents. Мисля, че ролята на фармацевта е централна роля в тази комуникация с фармацевтите, с лекарите и с пациентите, с родителите. And we have to improve the education so that the pharmacist can better fill out this position. И наистина трябва да направим повече относно тяхното обучение и образование, за да могат фармацевтите да изпълнят по-добре тази своя роля. And this is true for the communication, as I explained before, but also for the preparation of medicine. Pharmacist has lost a little bit of knowledge how to prepare these medicines individually. Това е важно както за комуникацията, но също така е много важно и за приготвянето на самите лекарства, защото фармацевтите са загубили малко от тези свои познания как да приготвят лекарствата непосредствено преди употреба. And probably we will need some new technologies which have to be trained to the pharmacist, like three-dimensional printing. Също така, най-вероятно ще трябва да ги обучим и в прилагането на някои нови технологии, като 3D принтирането, например. Да, за което ще поговорим и след малко. Преди това обаче да кажем какви са възможностите за оптимизиране на прилаганите лекарствени форми и кои така според вас са подходящите методи за даването им по такъв начин, че да бъдат по-лесно приемани от децата. Yeah. So there are some manufacturing rules, but there are also some general rules, general properties of these medicines. So има някои правила, свързани с производството, но има също така и правила, които са общи,
които се отнасят за лекарствата. The medicine should deliver the right dose, and this dose, as explained before, should be flexible. Лекарството трябва да предостави подходящата доза. Тази доза също така трябва да бъде гъвкава. This means that we need some new strategies as well, because a usual liquid cannot be always dosed properly. Също така ще ни трябват някои нови стратегии, които да приложим, защото не винаги течното лекарство е най-удачно. We have to think about very small solid dosage forms, like for example mini tablets. Трябва да помислим за производството на твърди лекарства, като мини таблетките, например. Which can be swallowed by children, but not spit it out. Които да могат да бъдат погълнати от детето, а не изплюти. And we have to improve the taste properties. Трябва също така да подобрим техните вкусови качества. And have to install the knowledge for that. И естествено ни трябват познания, за да се справим с тази задача. Да. Сега, преди малко споменахте за 3D принтирането. Да кажем какво е бъдещето на 3D принтирането и да очакваме ли скоро неговото масово навлизане така в фармацевтичната практика? It's always very difficult to predict the future, first of all. But I think it's a very good idea, and many scientific researchers are investing in that at the moment. And we see some advances in other technology areas. Разбира се, няма как да предскажем бъдещето, но вече виждаме доста приложения и доста голям напредък, както в тази, така и в някои други технологии. For the community pharmacists, I see a great chance to install the 3D printing technology as an alternative to the classical manufacturing methods. И за местните фармацевти виждам това като страхотна възможност, за да могат да произвеждат, да правят 3D таблетки. And also for the pharmaceutical industry, it could be wise to invest in 3D printing technologies, because at the moment in many countries the prices for the medicines are decreasing. Но смятам, че и за фармацевтичната индустрия е доста важно да се насочи към това, защото в много страни в момента цената на лекарствата пада. And the costs are increasing, meaning that the industry has to think about whether it is still worth to manufacture tablets, put them into a package, sell it throughout the world, bring it to each community pharmacies, or whether they just would sell a substrate which is manufactured at the community pharmacy itself. Но същевременно разходите за производство на лекарства нарастват. Затова и индустрията би трябвало да помисли дали е по-добре да произвежда лекарства, да ги пакетира и да ги разпространява по цял свят в аптеките, или напротив да произвежда само субстрата, който да може да се предоставя за приготвяне в всяка една общност от местните фармацевти. But this would mean a complete change of a business model. Yeah? So industry would give some of their benefits away to the community pharmacists, and they would earn more with these extemporaneous preparations, and it would be better individualized. Но естествено това предполага да се промени цялостния модел на фармацевтичната индустрия. Тя ще трябва да инвестира и да даде нещо, за да може фармацевтите в общностите да се възползват от това, но пък ще извлече и друга полза същевременно. Аз сега ще излезем малко от темата, тъй като и така професора засегна темата за лекарствата. Сега тук в България е много актуална темата с верификацията на лекарствата, което доведе до протести на фармацевти. Има ли го това нещо в Германия, обаче, да кажем, в неговата страна? И какво мисли за това? Verification system into the pharmacies. Yes, we also had the same issues. We also had the same issues in Germany, and still the software is not completely running, and we have these problems too. Да, и ние в Германия имахме подобни проблеми и все още софтуера има някакви проблеми и продължаваме да имаме проблеми в тази насока.
And again, with a 3D printing approach, you could solve this very easily because you just send the substrate to the pharmacy and this is an original product. Но отново искам да подчертая, че с помощта на 3D принтирането този проблем може да бъде преодолян, защото по този начин ще се изпраща само субстрат до аптеките и те сами ще произвеждат на място оригиналните продукти. След 3D принтирането да поговорим малко и за 4D принтирането и за биопринтирането. Какво да очакваме от тях и това ли е бъдещето всъщност на фармацията? 4D printing and bioprinting is a kind of advanced 3D printing. Всъщност 4D принтирането и биопринтирането са усъвършенствани методи на 3D принтирането. 4D printing means that the 3D printed object changes the geometry over time. Всъщност 4D принтирането означава, че това е 3D принтиран обект, който променя своята геометрия, променя се, но във времето, в бъдеще. This could mean that the material hardens or it could soften over time or change the geometry. Това може да означава, че материала омеква, втвърдява се или напълно променя своята геометрия във времето. Bioprinting is already existing also in practice, but so far not for pharmaceutical products, only for medical devices. Всъщност биопринтирането съществува, но не за фармацевтични продукти, само за медицински. And bioprinting means that you print a gel at room temperature, which means that living cells would survive the printing process. Всъщност биопринтирането означава, че се използва гел при стайна температура, което пък от друга страна означава, че живи клетки ще съществуват и ще оцелеят в този продукт. These surviving cells can form organs, or we say organoids, because they are only similar to organs, but not functionalized organs. Тези живи клетки ще помогнат за формирането на органи. Ние всъщност ги наричаме органоиди, но това ще са живи всъщност органи. In the US, for example, they already replace some parts of your body by bioprinted objects, like for example ears, if you lose your ear by an accident. В Съединените щати вече произвеждат биооргани. Например, ако загубите ухото си при някакъв инцидент, те произвеждат заместител. The advantage is the low temperature where the product is produced, and this is especially beneficial for many drug products as well, because many drugs decompose it over the preparation method. Всъщност предимството тук е ниската температура. Тя е благоприятна, тъй като много от лекарствените форми се разпадат при неподходяща температура. So, finally, I would say I see a great future for these two technologies. И като обобщение искам да кажа, че виждам голямо бъдеще за тези технологии. Добре, накрая на нашия разговор да кажем какви са очакванията на професор Брайткройц за конференцията тук във Варна и какво ще бъде неговото участие, с каква тема? I have a personal interest because I want to learn about the situation in Bulgaria, but I hear already that it's not far away from our situation in Germany. We would like to ensemble all the experts in this area from many countries, so I'm really lucky to be here and to contribute to this conference. And Аз имам личен интерес да присъствам, тъй като наистина искам да науча какво е положението в България. От това, което чувам, разбирам, че ситуацията не е много по-различна от тази в Германия, но това е една страхотна възможност да се съберем от различни държави, да се опознаем. And finally, we want to establish a network over Europe investing and researching on this specific topic. От друга страна искаме да изградим една мрежа, европейска мрежа, която да извършва проучвания и да инвестира в развитието на тази тема. Another very important point is that here medical doctors and pharmacists come together because it's a common issue we have to solve. Много важно е, че лекарите и фармацевтите са заедно, защото проблемите, които трябва да се решават, са общи.
all the models I proposed will not work without the physicians for sure, with the pediatricians, the parents, and also not without the pharmacists. Всички модели, които предлагам аз, няма как да се осъществят без участието и съдействието на лекарите, на педиатрите и съответно на фармацевтите. И накрая, харесва ли му във Варна? And my final question is, do you like Varna? Yeah, I've been here for one day now. I like it very much. I had a walk yesterday already at the coastline, and I also like your hospitality. Thank you very much. Тук съм от един ден, но вчера имах възможност да се разходя и много ми харесва. Също така благодаря за вашето гостоприемство. Ние също благодарим за този разговор. Желая ви приятен и ползотворен престой в нашия град. Thank you very much. Thank you very much.